Здравейте от мен, аз съм Никол, днес е 14 февруари. На този ден през 1779 г. Джеймс Кук е убит от туземците на остров Хавай. През 1876 г. електроинженерът Елайша Грей и изобретателят Александър Бел едновременно подават патент за телефона, с което започва спор кой първи е изобретил устройството. През 1921 г. в София учреден Съюза на артистите в България. През 1989 г. в околоземна орбита е изваден първият от 24-те изкуствени спътника на глобалната система за позициониране. През 1970 г. е родена телевизионната водеща Наталия Симеонова. През 869 г. е починал един от създателите на славянската азбука Константин Кирил Философ. През 1779 г. е починал британския мореплавател, изследовател и картограф Джеймс Кук. През 2003 г. е починал първият клониран бозайник Доли. По стар стил днес е Трифонов ден. В Православната църква днес празнуваме Успение на свети Кирил Славяно-български. В Католическата църква днес е празник на свети Валентин. Също така днес е празник на българския археолог. Днес е и Трифон Зарезан. На здраве на всички, които празнуват!